Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както сме си започнали от предните пъти, продължаваме с DLC-то за животните. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото почти 50% от вас, които гледате, не сте се абонирали. Така че отивайте под видеото, цъкайте subscribe бутона и си натиснете и камбанката, за да получавате известия, когато качвам, а това е всеки ден. За жалост не успявам всеки път да ги кача по едно и също време, но поне не изпускам. Нека сега видим на каква къща ще попаднем и какви животни ще се отглеждат вътре. Предният път бяхме тази тук и сега ни остана тази ей тук горе, която е близо до река, само че е от другата страна на пътя. Хайде да видим за какво става дума. Къщата, мале, колко е лакана на втория етаж на онзи прозорец. Въй, какво е станало там? Все едно някакъв демон е излязал. Виждам кучешка колиба в двора. How did it happen? The answer is Yuri, Silka and their brilliant ideas. Какви имена само? And our dog chasing neighbors. Get to that? And the result is obvious. The boom was so loud, the firefighters were on their way before I even called them. You know what my husband said? Hanichka, maybe it's Hanichka. An opportunity for a change. Okay, let's start with his storeroom then. Our kids live on top of one another because he has to hoard this garbage. They are growing Добре. Up. They need privacy and their own space. Ще им разделяме стаите на децата. Доста добре са го направили това ниво, поне в началото. Хареса ми. Уу, здрасти, малък чочко. Моят приятел, който ми пречи винаги. Мея не ми се плези, бе. И аз мога. За жалост трябва да започнем от тук, защото са направили навсякъде кал. Става дума за котка и куче, да. Ай, тука някъде, а това е отгоре. Ай, там. От тука ще го напръскам ли? Или ще трябва да излизам през прозореца? Демит! Не може да стигне до там! Не го чисти! Ужас! Мога да напиша име? Уу! Знаете какво ще напиша? Малкия Сашко! Ето така! Идеално! Това е много яко! Сашко! Влизай вътре! Я да видим сега колко е зле положението в къщата. Стой сега, стой отвънка, моля ти се. Абе. Стига бе. Читър мръсен. Положението не е никак зле. Даже бих казал е невероятно. Тази кухня ми харесва като стил. Битова такава. Този жираф тук седи и стърчи. Това ако го видя през нощта бих се оплашил, не се бавам. Нека включа всичко. Опаля. Това е положението. Отзад. Добре. Ами първият етаж определено нищо му няма. И няма какво да се прави в него. Да се качваме нагоре, като виждам още мръсотия по пода. И тук на този етаж какво виждам? Първо, този ужасен диван, който... Да, трябва да се продаде. За какво изобщо го местя. Прозореца тук е мазало. Това би трябвало да е прозореца... Я да видя, ще мога ли да изляза от този прозорец? Не. Как ще изчистя отвън? Никой не знае. Така, тази врата продавам и тази врата продавам. Тук положението в тези две стаи е просто покъртително, особено в тази. Често ви казвам, това прилича на стая, в която са се опитали да призоват дух. Не се ебавам. Като от страшен филм е, добре. Продавам абсолютно всичко без да се замисля, защото... не мисля, че биха искали да оставят тези неща. Тук има щупен прозорец. Има мръсно. И аз като гледам се захванах стая, така че нека да направим направо нея първо. Да оправим контактите, че и тях са ги изтърбушили. Мале, от кога не бях оправил контакти, чак бях забравил, че това е възможно. Добре, сега и другият. Ох, малкия Сашко сега ще ви пречи, нали?
Много е досадно да го слушам как диша до мен. Така. Мале, защо и тавана е такъв? Въй. Да оправим прозореца. Това беше лесно. Да събера бокуците. И тук да почистя. Това отвън все още не знам как да го почистя. Най-вероятно ще трябва да закупя стълба или нещо подобно. Нека пребоядисаме, сменим пода. И като цяло оправим първо основните неща в стаята, пък след това мебелите ще ги редим. Таванът трябва да бъде в бяло. Първоначално нещо не ми даде да го боядисвам, нямам идея защо. Така, поне той се боядисва бързо. Че стените... Знаете, до болк са ни познати. Добре, таванът е готов. Това бяло все още няма да го продам, защото може да ми потрябва за тази стая. Ами, изглежда, че не е, но все пак има още една стая на този етаж. Стената трябва да бъде в розово. Наистина светло розово. Това най-вероятно ще бъде женската стая. Изглежда ми малка за женска стая. И малкият чочко продължава да диша до мене. Абе, нали бяха показвали, че може да ми държи кофата с боята? Айде, давай, захващай се. Хващай я. Искам да ми я носиш. Кво стоиш до мен и дишаш само? Както идея, аз вече боядисах. Да ти се не види. Така. Изнасяме и тази кофа. И нека видим какви мебели трябва да вземем. Първото нещо е тази интериорна врата. Ето така. Да се отваря навън. То и навътре може да се отваря. Да, ама както идея. Тази е мултифункционална. След което легло. Ето такова тъмно. На мене много ми харесва. Тъмно с бяло. Пастелено розов юрган. Матрака нека си е бял. Възглавниците мога да ги направя и тях едните розови. А пък останалите... Демит. Ето така, леко ли лави. И... И тази в такова розово добре. Като... Ох, къде да поставя леглото? Еми, май ще бъде най-добре така да го поставя. Защото другият вариант е да бъде... А, всъщност така ще бъде по-добре, чакайте малко. От двете страни да има по един контакт. Да, така ще бъде по-добре. Не знам колко от вас знаят, но легло не се поставя срещу страната на вратата. Да речем, ето така. Не се поставя легло така. Имаме гардероб. Който идея си нямам къде ще поставя. Къде имам? Ох бе! Това куче първо няма ли да порасне и второ до кога ще ми се пречка? А, така, стой там. Чакайте сега да го центрирам. Срещу леглото. По принцип е много крипи така. Това драска по вратата. Драскай си, драскай си. Събуждаш се и гледаш срещу себе си огледало. И изведнъж гледаш някой до тебе. Но за жалост няма място в стаята и трябва тук да го поставя. Аз имах идея да поставя телевизор там, но... Явно няма да бъде телевизор. Така. Много интересна лампа. Я да видим как свети. Че добре. Даже по-скоро бих я поставил малко по-насам. Защото обикновено осветленията в спалните са по-слаби. И по-добре да бъде точно пред огледалото. Ето така. А нататък светлината да е по-слаба. Имаме две нощни шкафчета. Които можем да ги вземем ето така. Заради самото легло. Тази стая ще бъде черно-бяла. Нищо, че е женска. Така направих. Три цвята. Розово, черно-бяло. Имаме две нощни лампи. По този начин малко затворихме контактите. Ама, какво да направя? Обикновено контактите се слагат малко по-високо. А не долу. Тези две хилимчета, които ще ги комбинирам, ето, папа не ми дава, малко по-вдясно трябва да го сложа това,
Идеята ми е да стане като един голям килим под леглото. Ето така. Само че този май трябва да го изтегля малко по-напред. Аха, ето така. Добре. Имаме това цвете, което ще дойде в този ъгъл. Това какво е? Аха, радиатор. Такъв висок радиатор. Много странно. Тук няма да мога да го събера. Ау, къде го поставих без диска? Той тук някъде ще трябва да е. Демит! Добре, ще го поставя от тази страна. То откъдето и да го поставя ще бъде грозно. Картина на куче. Поставяме тук. Най-вероятно това е кучето, което имат. И самият радиатор. Такива високи обикновено ги поставят хората в баня, а не в стая. Но окей, поне не изглежда толкова зле. Щях да кажа да го сложа и тука, ама, нали, по-удачно е да е близо до леглото, че зимата ще умре от студ. Тук имаме още мръсотия да изчистим. Аха, ето тук горе. Опаля. И трябва да вземем терариум. Някакво по-тъмно дърво. Ето така. Че долу, нали, са наблегнали на по-тъмното. Това ми харесва. Да сложим храна. Изглежда много яко. И някакви тъмни панели ще трябва да наслагам. Най-вероятно по стените, да. Направо корена промяна правим. От тухлено на дървено. Ще ми трябва поне още две такива. Даже може би доста повече от две бих казал. А тука сега за терариума. Ох, ще трябва да го местя. Често да ви кажа, мисля, че с тухленото ми харесваше малко повече. Така твърде много ми идва дървено. По-дървен, вратите в такъв цвят. Стените в такъв цвят. Оставаше и тавана да го направим в такъв. Даже и тези, които купих, няма да ми стигнат. Местя терариума. Да оправим и насам. Добре, идеално. Готови сме тук. Поне стените се връзват с цвета на терариума. Трябва да оправим тази стая, която е склад, и тази тук, която е била общата. А в тези тук стаи какво имаме? Баня, която е много добре. Щях да кажа защо има лаптоп. Опа! И насам. Този офис е невероятен и гледката е топ. Ами добре, да се захващаме за работа. Нека първо оправим тази тук стая. Разбира се, започваме с вратата. След което продаваме абсолютно всичко. Така, айде радиатора няма да го продавам. Почистваме, пребоядисваме и слагаме новите неща. Оу, този пот ще бъде интересен. Нека видим. А, в ръката ми изглеждаше доста по-странно. Стената ще бъде в прасковен цвят. Окей. Мале, като си спомня преди време тази игра, колко по-малко неща имаше и като се замисля от колко дълго време я играя и че ми изтриха сейфа, в който имах 1 милион, а вече имам 500 хиляди. Криза е. Колко яко стара. Тук трябва да купим двойно легло. Ох, само мен ли леглата с... Ей, това отпред ме дразнят. Ама наистина супер много ме дразнят. Как да поставя леглото сега? Не, от тази страна е гадно заради това, че е точно до вратата. Ами, ето така някакво ще бъде поставено. Поне за сега, ако трябва ще го променим. Имаме две нощни шкафчета. Ето така. Опала. Това ми прилича като...
стая, която е от хотел или къща за гости. Сега пък изведнъж слагаме тези нощни лампи. Някак си твърде битово и изведнъж малко по-модерно. Странни комбинации ме карат да правя. Както и да е. Ето така. Терариум за хамстер. Много странно. Ще си имат мишка в стаята. Добре. Щом сте казали, купувам ви го веднага. Чайца, коя е предната страна? Предполагам тази. Мале. Той колко е голямо. Въй, аз целя мога вляза тука. Някой май ще работи в тази стая, ми се струва. Едно бюро трябва взема. Ао, колко е мъричко. Миричкото то. Ще го поставя ето тук. Опала, въгъла. За да не взема място централно. Предполагам, трябва да има и стол към него. Да. Ето този така обикновен стол. За да се прегърби човека, който работи на него. Взимам една лампа, която ще поставя ето тук. Лаптопчето. Мога да му избирам и цветове, щях да кажа, ама нещо. Да, сменят се цветове, това че е по много странен начин. Пускам го. Така, лампа си имаме. Цветенце. Къде да го сложа това цвете? Теям. То не се забира тук от терариума. Въй. Чакайте малко, това ще го мръдна малко по-навътре. И ще се опитам да го вкарам въгъла. И няма да стане. Добре, ето така. Горе, долу. 50-50. Добре, сериозно ли сега трябва да взимам и гардероб? О, не. Защо ме трябва от терариум в тази стая? Защо? В смисъл? Добре, тук човек може да се завря, ама ще бъде изключително неудобно. Не ми се иска да го пляскам тук по средата на стаята. Еми ето така, доста по-просторно стана, но ето това тук трябва да бъде премахнато, защото няма смисъл от него. Има доста повече място, дори мога да дръпна леглото още малко в дясно. Какво да направя, че ни карат да правим много странни комбинации? Килимчета отново трябва да вземем. Този път обаче ще ги сложа ето така. Опаля. Един часовник. Доста несъответстващ на това, което е стаята, бих казал. Огледало. Ай, и не къде да го дя на това огледало. Ех, значи. Еми ето тук ще го сложа. Книга върху бюрото на този. Снимка. Ето тук. Че тази ще бъде странна, ако я сложа над леглото. И ето тук. До работното място на този. Що не? И излизам от тази стая, защото единствено сега ни карат да купим още един такъв шкаф с лампа, ама някъде да ги поставя. Не знам, аз ли странно мислене имам или те ме карат да купувам някакви безумни неща. Аз обичам стаите да бъдат изчистени и максимално широки. Е, в коридора дори лампи нямам, в смисъл тия малките. Се прибие някой. Добре, надявам се за тук нещата да бъдат по-добре. Ама малко се притеснявам. Леле, разбих някакъв стар компютър. Колела. Много шкафове, глупости, книги колкото искаш. А това са били кърпи, не книги. Така. Чистим. Продавам и тия лампи. И започваме с стените. Като този път те ще бъдат сини. Синьо съм чувал, че успокоява. Така че добро, но отново странно решение, защото всяка стая я правим в различен цвят. Онази, която беше на децата, сега е на родителите. И розовата е за момичето, тази тук ще бъде за момчето. Предполагам. Чакайте, отново ме кара да купувам двойно легло. Защо? Както кажете, господа. То май на момичето всъщност беше двойно леглото, не съм сигурен. Опа, продаваме. Сменяме пода. И леле. Още един тон неща. Полилея обаче е брутален.
Нека го купя първо него, за да има светлина. Легло. Ще го вземам пак в същия цвят, защото иначе пък с черното това не ми харесва как стои. Да речем ето така, за да бъде малко по-различно. Този ключ би трябвало да бъде от тази страна, за да е по-удобно. Аз и трябва да ви уча. Трябва да има контакт, който е успореден горе на ключа. Ето така, до входната врата. Аз не знах, че мога да ги местя контактите. Имаме гардероб, който гардероб подново няма къде да поставя, защото стаята е ужасно малка. И трябва да го сложа тук, да речем във ъгъла. Айде де. Мале, той колко е широк. Въй! Ужасно широк гардероб. Чакайте малко, искам да помисля нещо. Надявам се да нямам две нощни шкафчета, защото ще ги щупя или ще ги хвърля през прозореца. Слагам леглото тук. И слагам гардероба тук. Че иначе, като влезеш и си личи супер много, защото той идва до тук чак. Сири, млъквай, какво ми говориш пак ти? Добре, и... Мисля, че така ще бъде по-добре. Ох, разбира се. Накъде бе скилим? Бюро. Ето така. Ей, демит. Ей, демит, сега къде да го вкарам това бюро, ми кажете? Еми, ще трябва да върна разпределението, както го бях направил. Значи аз може да не разбирам от интериорен дизайн. Или каквото и да било свързано с правенето на стая. Обаче не знам кой нормален човек би искал да набъха толкова много неща в една стая. Разбира се, като е толкова малка. Добре. Подредих ги така, че да изглежда, че стаята е по-голяма. Интересно, този тук явно ще бъде някакъв майстор. Да. Винчета, болчета, гайки. И още едно такова имаме. Чакайте, не всъщност. Това са моливи и такива работи. Добре, тези ще ги вдигна малко по-високо. Иначе няма да ги събера всичките. Има още едно такова. Така. Това малко в ляво. Може би... Не, то както и да го поставя, винаги от едната страна ще бъде малко повече. Както и да е. Лаптоп. С обикновени текстри. Няма да му пипам нищо. Цветен. Ето тук ще го сложа. Отново същият часовник като в другата стая. Ето тук. Дъска. Часовникът идва от тази страна тогава. Дъската тук малко по-високо, за да не трябва да се прегръбва. Шкаф. Шкаф има ли го в същия цвят? Има го, разбира се. Тем. Ето тук. Не. Ето така. Под дъската. Не мисля, че ще пречи. Имаме кошче. Тук ще се събере ли? Не. Ето тук тогава. Книга. Още една книга. А не, това е снимка. Ето така отгоре. Пинята. Защо трябва да има пинята в стаята, ми обяснете? Защо? Съжалявам, а това няма да го купя. Лампа. И още една картина, която ще бъде над леглото. И сме готови. Това са всичките неща за тази къща. Направихме ремонт на тази стая. На тази тук, която изглежда всъщност добре. И то отново, защото не взех абсолютно всичко. И тази женската, която като изключим този радиатор, отново изглежда добре. И тук имаме за почистване. Който обаче не знам как ще го пипна. Изчисти гласа магиосник. Добре. Еми, можем да завършваме тази поръчка. Бум, бум. И да видим разликите от преди и сега. Последната стая, която направих. Детската стая стана спалня и работна. И женската стая, която наистина доста ми харесва. Коридорчето и това е.
А, и отвън, където само почистихме. Окей. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още Хаус Свипър, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!